work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. Здравейте на всички, аз съм Дани 123 и днес това е моят коледен епизод. А това отзад е моята елха и днес аз ще ви развита и с моето коледно заведение, което аз построих преди 5-10 минути. Това там беше... Оттам изстрелвах фойерверките, а онези там надписи са Merry Christmas, само че Christmas е съкратено на C точка. Обърбаках се. Само че проблема е, че съм забравил лампите пуснати. Чакайте го направим нощ и ще ви покажа откъде се пускат. Като направихме нощ. Така, да, забрал съм ги включени. Това от тук са масички. Това отпред е камина. Тук има 6 печки, 2 отгоре и 4 отдолу. Това от тук е оградка. Нали, да не може да се промъкват. Не точно да не може да се промъкват, да не може да се влиза. А е за украса. От тук се продават всички напитки и се плаща. Тия масички съм ги оставил, ако например някой е изморен или ще се наведе да се подпре. От тук съм си сложил модел на честа, коледен модел. На малкия съдък е червен, а големият е зелен. Аз този модел го имам още от много време, просто днеска го сложих. Подът тук е дървен, тук е като килимче, от другата страна пак е дървен. Бе, що така ми лаги, бе? Бе, няма пуска да изляза от вратата да му се не види иначе. Къде изляза през тая? Пусна май накрая. И аз бях Дани 123, абонирайте се за канала ми, лайквайте и пишете коментари и